Сега ви представям моите последни събеседници за днес. Борил Благоев, който е специалист в онлайн рекламата, и Ален Попович, който е маркетинг менеджер. Здравейте и добре дошли в студиото. Поводът за разговора ни е семинара, който ви организирате, но преди да представим темите и лекторите, ми се иска да направим връзка с един от разговорите ни вчера. Той беше посветен на услугата Google Street View, която навлиза у нас. Видях, че на сайта си в Фейсбук, на страницата си сте постнали една снимка с кола на Google, която вече пътува по софийските улици. Къде е границата между виртуалния свят и реалния, света, в който вече реално? Границата е много тънка, така да се каже. И става все по-тънка, като че ли? Да, точно, става все по-тънка. В смисъл, онлайн излиза офлайн, офлайн все повече присъства онлайн. Нали, това е неизбежно. Много хора се притесняват дали ще бъдат снимани лицата им по някакъв начин, защото можете да видите различни изображения на хора. В някои страни тези лица се затъмняват, в други не. Но така или иначе ние сме си дали данните и паролите почти на всяко едно място, интересите, начина по който търсиме това, което ни вълнува. Така че няма притеснения, но най-много да ни помогне да разгледаме една страна, в която искаме да посетиме, да видим интересни места, да се ориентираме по-добре, преди да я посетиме. Така че определено е полезна услуга. Въпросът е дали Google вече започнаха да снимат България или просто разхождат автомобилите си. Надяваме се да ги разхождат, защото в тази киша няма да е много приятна гледка. Въпросът е, че все повече наистина се размива тази граница, все повече време прекарваме в виртуалната реалност, там работим, забавляваме се. Дори ми направи впечатление част от едно ваше представяне. Вие казвате, че прекарвате пред компютъра 10-12 часа на ден. Как всъщност организирате престоя си там и как правите разликата между онлайн реалността и физическата, тази, в която живеем реално? Както каза Ален, двете реалности почти се сливат, особено в нашата професия. Тя е свързана изцяло с работа онлайн. Така че тези 12-14 часа, които аз ги прекарам по компютъра, те обикновено са свързани с работа. И се стремя, като свършат те вече, да се потопя в истинската офлайн реалност, да се семейството или да си почивам, но ги организирам около приоритетните задачи и основни дейности, които са свързани с маркетинга онлайн, например, и дейности, които са свързани с работата на моята организация. Така че... Вие определяте себе си като онлайн предприемач. Да. Как избрахте това поприще и какво представлява всъщност вашата професия? Поприще да го избрах, не може да се каже случайно, ами по-скоро така ме доведоха нещата до тази ситуация. А пък онлайн предприемач всъщност не означава нищо повече от това, че ти си един предприемач, чийто бизнес основно оперира в интернет. Имам предвид комуникация, маркетинг и дори продуктите, които предлагаш. Например, фирмата, която управлявам, аз предлага онлайн обучение, което е продукт, който няма физическо представяне, обаче си е продукт, който е част от бизнеса на фирмата. И с вас наскоро разговаряхме тук в това студио за маркетинга в социалните мрежи. Наистина поводът да ни гостувате отново е семинара, който провеждате. Каква е необходимостта от подобен род инициативи? Каква е ползата от тях? В началото, когато имахме идеята да създадем такъв тип обучение, искахме да го създадем просто за нашите клиенти. Нали, смисъл малко да решим кръгозора им и това нещата, които се случват, защото в социалните мрежи и маркетинга нещата се случват много бързо, особено онлайн. Настъпват постоянно нови промени и човек, ако не е отдаден изцяло на това като работата си, не може да следи новите тенденции, нещата, които се случват. Но той прерасна така в семинар. Получи семинар, поканихме и други хора. И ето вече предстои 7-то издание, което ще е Световен търговски център София Интерпрет. И тенденцията показва, че бизнеса наистина има нужда да се учи, наистина иска да следи по-добре тези тенденции. Най-малкото, че в семинарите, които провеждаме, показваме и практиките, които са на родния пазар. Нали, не само да копираме елементите, които се случват в някои други страни, но показваме и реално тук нещата как се случват. Както знаем, народът психологията е различна навсякъде, така че и тук си има някои своите странности, които трябва да следиме, за да може да правим успешен маркетинг в социалните мрежи. Кои са някои от тези странности?
Някои от тези странности, примерно в България трябва да знаем, че хората повече прекарат време във Фейсбук, отколко в другите страни. И може би сме една от първите страни, които прекарваме повече време по време на работа в социалните мрежи. Това се може би дължи, че няма няколко забрани по време на работа да не се влиза в социалните мрежи. Но ако можем да насочим тази енергия, нашите служители, ако влизат през деня в социалните мрежи, да подпомагат и нашите социални проекти, които са вътре и кампании, които провеждаме, нещата биха били окей. Но ако е само за забавление, ферма, примерно, биха били малко по-така. Добре, кое друго е специфичното при българския пазар? Наистина трябва да каза, психологията е малко по-различна. Освен това, има едно разделение, което много силно специално ме прави впечатление. От една страна бизнесът иска да използва социалните медии и интернет за своите цели. От друга страна не знае как и използва практики, които са или остарели, или са така наречените черни практики и други подобни. Един вид, наистина, нашия бизнес иска да направи нещо, обаче но не полага необходимите условия. Не полага правилните усилия върху това. Добре, кои са тези неправилни подходи, най-честите грешки, които правят предприемачите днес? Понеже аз по блоговете, всъщност блоговете са ми една от най-интересните теми, след моите клиенти и познати, това, което аз виждам като мнение, все още се шири мнението, че блогът е моето лично дневниче. Но това беше преди, може би, 10 години в световен мащаб. Сега блоговете са станали нещо много по-мащабно и много по-мощен канал за комуникация с клиенти, партньори и всякакви публики на една организация. Така че това е едно от първите неща, които като се опитваме с даден клиент да работим в социалните медии, нямат разбирането, че те могат да им бъдат полезни и това нашата роля да им покажем как да направят така, че трябва да изглежда корпоративния блог. Кои са основните елементи, съвременни, модерни, които трябва да присъстват? Първо да кажа, че корпоративният блог не е нещо феноменално ново като идея. Това си е просто част от сайта, в която се появява регулярно интересна и полезна информация. Особеното на блоговете е това, че те представят личния елемент. Това не е някаква напудрена новинарска секция или пък прес-релизи, които се пускат с високопарен тон. Това е по-скоро да могат клиентите и партньорите на дадена организация да се докоснат до човешка същност на тази организация, което помага за по-добрата комуникация и също така за изграждането на авторитет и репутация. Така че всъщност блога трябва да съдържа всичко, което е интересно за нашите клиенти или партньори. Например, репортаж от последни събития, например с видео. Не е необходимо да бъде професионално видеото, но достатъчно е просто да бъде заснето. Отзиви от партньори, интересни статии, които са в полза на клиентите. И всичко това трябва да бъде в един неформален тон, не с сложни думи и дълги изречения, просто да имаме по-близък контакт с хората и да ги информираме, с което те комуникират с нас. Кой трябва да поддържа този блог? Има две течения. Едното е, че самата организация трябва да излъчи екип или един човек, който да пише този блог. Другата е да се изнесе към външна организация. И двете се практикуват, обаче е най-добре, всъщност, лично аз препоръчвам, да бъде обучен човек в организацията, който да си води блога, тъй като той най-добре познава вътрешните неща на тази организация и може да си публикува това, което знае, че е интересно за клиентите. Казахте, че това е 7-я семинар, който организирате. А кои са най-честите въпроси, които задават участниците в семинарите? Въпросите са много. Въпросите са как да присъстваме по-добре. Нужно ли е всички социални мрежи да използваме или може да се ориентираме само в една от тях? Това е основното правило. Не е нужно навсякъде да присъстваме. Присъстваме там само където са нашите клиенти. Ако нашия бизнес е повече B2B, LinkedIn е нашето място. Ако нашия бизнес е повече B2C, значи Facebook е нашето място. Това е един от въпросите. Как да имаме повече фенове. Нещо, което се опитваме с течение на времето. Въпросните мъртви души, за които говорихме и миналия път. Винаги повтаряме, че феновете не са най-важното. Важното са да са те таргетирани, а не да са активни. Кой трябва да поддържа всичкото това нещо? Този въпрос на всеки семинар го задава. Защото ние нямаме екип. Това означава ли, че трябва да създадем екип? Социалните мрежи са едно място, което изглежда всичко много лесно, но наистина трябва да се отдели повече време и повече внимание, защото те се променят постоянно. Правилата на Фейсбук, те са така сложени, че едва ли не, смисъл не може да си ги намериме.
особено човек, който не се занимава и не се активно участва в процесите. Така че е хубаво да се следят правилата, най-важното, защото по Фейсбук показва, че постоянно променя правилата относно промоции, игри и такива неща. Така че за да не нарушаваме правилата е много важно, но наистина трябва да имаме екип, един човек или двама, които постоянно да се занимават с нашата комуникация в социалните мрежи. Доколко в България вече бизнесът възприема възможността и за реклама в социалните мрежи, защото знаем, че в световен мащаб това е една много модерна практика. Тя не само, че е модерна, и доказателства за това са печалбите и на Google, и на Facebook. Все повече се ориентират и проявяват интерес бизнеса към точно така реклама в интернет, като сега най-подходящия момент за това, тъй като така да се каже сме в криза, а пък от друга страна интернет маркетингът, не само социалните медии, ами като цяло интернет маркетингът се е доказал като един от най-ефективните методи за маркетиране, тъй като при него са много точно измерими резултатите, вложените усилия и може да се повиши възвръщаемостта на инвестициите в една такава реклама. Така че определено има интерес и хората все повече се опитват така да насочват част. Какви са към момента условията на нашия пазар? В смисъл, как така, условията? Колко трябва да заплати един предприемач, ако реши да рекламира бизнеса си в някоя, да кажем, от социалните мрежи, или въобще какъв е реда, по който трябва да направи това? Каналите са различни. Съществува първо социалните мрежи. Рекламата е уредена, например, във Facebook. Има реклама, която се плаща на клик, което се заплаща в зависимост от съответния начин, по който се дефинирала самата реклама, също и с Google. Докато ако се прави кампания в самите социални мрежи, тя практически е безплатна към социалните мрежи, но трябва някой да я проведе. Така че всъщност има два начина за, общо казано, за реклама. Единият е безплатен, обаче изисква време и усилия и специалисти, а другият е платеният, например, на клик или в различни медии, който пък си заплаща за самата реклама и достигаш до аудиторията. Какви са средните нива на инвестиция? Специално при рекламата на клик, всяка фирма решава колко може да инвестира, тъй като софтуерът, който позволява това рекламиране, има възможност да дадеш бюджет. Казваш, искам да похарча днес 100 лева на ден, например, и това ти е бюджета, с него достигаш до определена аудитория. Така че, всъщност, това е решава го фирмата колко да вложи, колко може да се позволи, но се знае, винаги специалистът ще ти каже какъв ефект може да се очаква при тази инвестиция. Може ли да се каже за България, кои са най-предпочитаните схеми? Мога да кажа, поне по моето наблюдение, най-предпочитаните схеми са оптимизацията за Google, защото има мнение, че като си оптимизиран и изповядаш на първа страница, получаваш голямо покритие на аудиторията. Докато втората, разбира се, плащането на клик, например за Google и за Facebook, тъй като там веднага се вижда ефект. А според вас най-ефективният вариант кой? Аз лично препоръчвам зависимост от конкретния случай. Зависи от клиента, зависи от неговите клиенти, но като цяло няма най-ефективен начин. Има цели, които си поставяш и начин да ги постигнеш. Но ако искаме бързи резултати, да видим веднага резултати, да може да ги актуализираме и оптимизираме, Pay-per-click рекламата дава най-добри резултати, тъй като позволява за минути да видиш какво си постигнал, да оптимизираш и да постигнеш все по-добри резултати, но пък изисква инвестиция. Докато от друга страна, маркетинг в социалните медии, то е предимно комуникация с потенциални и настоящи клиенти, изисква много време. Той пък може да бъде много ефективно в дългосрочен план, тъй като играеш аудитория, връзка с клиента и това позволява да продаваш многократно една и съща аудитория. Правилно ли поставя целите си българския бизнес, когато се замисля за инвестиция в реклама или маркетинг в социални мрежи? Все по-голяма част правилно поставят целите си, но все още има една друга част, които те пръва навлизат и правят същите грешки, които са правили и компаниите, които вече поставят правилно целите си. Обикновено бързо се насочваме, искаме много голями резултати, искаме много фенове, като смятаме, че това е правилото в социалните мрежи. Колко повече брой фенове имаме, толкова по-добре е нашата комуникация, но всъщност в течение на времето те разбират, че това не е правилно. Примерно, ще дам един такъв типичен пример. Ако имаш фризьорски салон в Лозенец и да речеме порядъка на клиентите си 200 до 300 човека, и ти трябва да влезеш сега в социалните мрежи. Трябва да си поставиш първо цел. Аз колко фена искам да имам? Смисъл, каква е моя таргет груп? И казваш 10 000. 10 000 е невъзможно. Нека да погледнем твой конкурент, който е на другата улица. Той, ако вече има фен страница,
Значи, примерно, той има 500. Значи, нашата реална цел би била да имаме 500 активни, таргетирани потребителя. Не да имаме 10 000, защото хората от другия край на града няма как да дойдат, защото не им удобно. Нали? Това е такъв тип услуга, нали? Която е. Обаче има и за много по-голями фирми, които си поставят прекалено високи цели. Нали? Повече са насочени към B2B, тръгват в социалната мрежа Facebook, където повечето нещата се случват B2C, там трябва малко подхода да е подразличен и пак се поставят голями цели. Но най-важно е диалогът. Това е изграждане на доверие. Това е целта, която ние трябва да пропагандираме в социалните мрежи. Именно това е като и в приятелството. Ако се запознаем с един човек в първия ден, няма да му имаме чак толкова доверие, отколкото ако се познаваме вече една година и сме водили нека вече диалог и сме разчитали един на друг. Така и в социалните мрежи. Просто времето и доверието са важни. Но то не се случва за един ден. Успява ли българския бизнес да печели доверието на клиентите си по този начин? Пак относително. Някой да, някой не. Нали, смисъл на някой комуникацията им е правилна, другите говорят прекалено за себе си и само за себе си. Нали, тези, които говорят повече с клиентите си, т.е. търсят диалог от потребителите, а не водят монолог, тези успяват. Тези, които водят само монологи, казват, вижте, ние сме невероятни, ние сме най-голямите, тези не успяват. Нали? Никой няма нужда от фанфари и такива представяния. Всеки иска да участва в диалога. Мисля да зададе въпрос, да получи отговор и най-накрая да има някакво доверие в цялото това нещо. Какви са последните резултати на вашия сектор конкретно в условията на криза? Как се развива той? Точно цифри не мога да кажа, но специално в моята област, онлайн обученията и маркетинга, аз специално наблюдавам растеж. И за мен е специално, това е очакван растеж, както казах, заради условията, които са икономически в момента и заради това, че интернет-маркетинговите канали предлагат много по-добра ефективност и очакваме за бъдеще да има растеж в близките години. Какъв е растежа при вас като процентно изражение? Точно проценти не мога да кажа така на око. Може би в сравнение 2010-2011 година, може би практически се почти удвоили нещата. Като обороти и като брой клиенти. Разбирам, нека в края на разговора да кажем още веднъж кога и как ще се проведе семинара ви. Семинара ще се проведе утре, т.е. петък, Световен търговски център София Интерпрет. Ще засегнем social media trends, новите неща, които предстоят да се случат, как да се подготвим за тях. Ще поговорим за сигурността в интернет, нещо напоследък много важно за повечето компании, как да запазим именно информацията от външни нарушители. Ще поговорим за пиар техники и ще поговорим за корпоративния блок. Да. Много ви благодаря. Успех ви пожелавам. Благодаря. Борил Благоев и Ален Попович с коментар за перспективите пред бизнес управлението в социалните мрежи.